Жигула влизане в багажник. Динко ще казвам. Представям Жигула влизане в багажник, аз съм Динко. Ето вижте как става, кажи. Ето вижте как става. Така, ляга ни. Ама обратно по-добре, бе, къде по... По гръб, бе, как... Гръб по-добре, бе. По гръб. Няма да се взема в тази тук. Ще се вземеш? Ето тук краката между джантата си ги махни. По гръб, по-добре по гръб. По-добре. По гръб. Абе, така, не е добре. Обратно се обърни, бе. Обратно. Ще се намърти целия вашата виж. Абе, се изпиря. Пошли дома. Давай. Ей, това ти играта. И полягам, кажи, и тук ще спа, има возът, кажи. Полягаш главата, е тук. Ай. Пак ще отворите, бе. Давай, чакай, първо кажи, тук е моя дом, кажи, спа си возът, ма. Тук е моя дом, спаси возят. Засмей се. Легни така на багажника, уж спиш, разпоръчите. Ето го Динко, това е неговия дом. Абе, не дей затваря до края, затвори и пак отвори. Ма трябва да си дадеш глъд тук, че ще удара. Абе, така, бе, виж, бе, машина. Добре, аз ще кажа, чакай, ма, виж. Е така е, да е. Е така. Отвори, бе! Пап Георги! Чакай! Не! Чакай! Пап Георги, задушавам се! Пап Георги! Задушавам се! Ето го е! Ето отворихме те, Ето е, отвори пица, бе! Няма и минута, коста на то. Няма една минута, бе! Няма една минута, то отворихме. Верно ли си задуши един път? А? Задуши ли се, бе? Често ли, бе? Сега ще влия. Сега ще влия, да видиш. Тук се души, бе. Колко кашляш, бе? За какво кашлиш, бе? Казах, и на минута не минава, бе. Нали така беше уговорката?